Здравейте, скъпи душмани! Тази песен е посветена специално за фамилия Христеви, на диджей Хари и неговата шефка Златка, и на техните прекрасни деца Ангел и Мелиса от Кустиево. Златке, ти си най-грижовното мамче. И Ангел и Мелиса са красиви, нека Бог да ти ги пази. Евала на тебе, диджей Хари, ти си най-добрия диджей в Кустиево. И децата ти красиви, вие си остават най-силни. Manusha, Katemangen, Katemangen.